Здравейте всички, аз съм Doomlord и това е следващия епизод на Minecraft Lessons или се тая. Та ще правим такива лампи, които светят през нощта, доказвам. Таймсет 15 000 мисля, че беше да стане нощ. И забележете, те светнаха. Значи много е лесен начина на правене на тези лампи. Пак моя приятел Deadpool ги направи, който иска да ще си прави канал скоро, но може би ще говори на английски, не знам защо. Негова си работа. Та след сега тук се нареждат 4-те лампи. Значи, какво ви трябва? Първо забрави да кажа. Моменти са от стария клип неща. Значи, много е простичко, както виждате, трябва и само един пистън и един панел. Та, това е всичко в инвентара ми ви трябва, за да направите тази лампа. Както виждате, това е редстоун блока, върху който забравих много важно нещо да взема. Момент, беше малко по-нагоре или пък по-надолу. Ето го, стълбите. Така се прави до тук. Така, след като стигнете до тук и го закриете това нещо, след като закриете цялата тази щуротия, тук трябва да направите така. Слагате 3 блока, след това чупите долните 2 и слагате пистън така да сочи надолу. Отгоре слагате панела и слагате стълбите. Сега, това е като цяло. Чудите се защо не светил, защото пистънът не се активирал. Сега като стане day или ден, лампите се изключват, а след това, сега в момента пистънът се активирал заради панела и се е залепил за редстоун блока, който дава енергия. За тези, които не знаят, показвам ето. Много мразя да правя такива дупки. Момент. Сега, като стане вечер, забележете, тази лампа и тя ще светне, защото редстоун блока се е върнал. Ще ви покажа. Ето. Пистъна го е захванал. Това беше като цяло, приятели. Аз бях Doomlord, вие бяхте пилетата. Абонирайте се и дайте положителен вод за клипа. И от мен, чао. А това е прасето Свинчо. Простете това, че ще трябва да го изрежа. Или пък не. Чао, Свинчо.